Здравейте, точно така. Намираме се в средно училище Васил Левски в Русе, което, между другото, е едно от най-големите у нас. Тук в момента се обучават над 1300 ученици. Сега, първо ще ви запозная с Аделина, която е от 4-ти Ж клас. Случката с нейния учител се разиграва преди малко повече от година в часа по компютърно моделиране и информационни технологии. Здравей, какво си спомняш от този ден? Аз си спомням, когато се приготвяхме, като тръгнах към компютърното моделиране, се приготвяхме за часът и видях, че господин не се чувствал добре и той беше... и извикахме госпожата да повика линейка. Всъщност той ви е подготвил за час, когато не се е почувствал добре. Какво се случи? Залитна ли? Какво се случи? Той залитна и аз много се изплаших. Аз, моите съученици исках и отидохме да извикаме госпожата да повика 112 за помощ. И когато дойдоха лекарите тук на място, вие разговаряхте ли с тях? Да. И им разказахте какво се случи? Да, и разказахме адреса на училището и казахме, че сме от СУ Васил Левски. Разказали за цялата ситуация. На сигнала на учениците реагира госпожа Диана Илиева, която е класен ръководител на тогавашния 3-ти Ж клас, вече четвъртокласници. Госпожо Илиева, какво заварихте вие в класната стая? Здравейте! Заварих един млад колега, който беше получил инсулт. Добре, че децата реагираха много бързо. Тогава работехме по програмата Бързи герой 112. Все още не бяхме приключили програмата, но те бяха запознати вече с симптомите на инсулта и реагираха много бързо. Извикаха ме, съответно обадих се на 112 и някъде не повече от 10 минути линейката дойде в училище и поеха колегата. Благодарение на тази бърза реакция на децата спасихме нашият колега и той вече тази учебна година е сред нас. Радва се на децата, те също му се радват. Просто имахме една възможност да спасим един човешки живот, който е твърде млад и му предстои много работа в нашата сфера. Благодаря ви. До нас и господин Мартин Вишанов. Здравейте! Какво си спомняте вие от този ден и какво беше първото нещо, което казахте на децата след това? Добър ден! Спомням се, че имах главоболие и леко замайване на дадени моменти. В момента, в който вече се случиха нещата, явно беше стигнал момента, в който получавам самата атака за инсулта и както се подготвях за часа, както казаха и децата, се струполих на земята, те се стреснаха и след това повикаха госпожата и другото тя го разказа преди малко. Какво казахте после на децата? Видяли сте се многократно, доколкото знам са идвали, така и са ви посещавали, обаждали са ви се? Бяха притеснени всички деца, както и от класа и от другия клас, който е тук наблизо и останалите. Питаха как съм, виждаха ме през времето, което се възстановявах. Успокоявах ги, че съм по-добре след случката и предполагам, че както съм в момента, ще се върна след това и ще бъдем заедно и ще им помагам. Днес как се чувствате в час? Сравнително добре. Дори децата нямат търпение да разберат какви са задачите и да им помогна, за да могат да се справят с тях. До нас е и госпожа Мария Иванова Тодорова, директор на училището. Госпожо Тодорова, кажете ни, каква е тази програма, как всъщност учениците ви преминаха това обучение, какво представляват? Това е здравно-образователна програма Бързи герои, в която всъщност обучава учениците да разпознават ранните симптоми на импулс и съответно да реагират адекватно. Благодарение на знанията, които получиха, те съумяха да запазят самообладание в момента, в който се случи инцидента и да реагират светкавично. Тук е момента да благодаря на госпожа Елица Хадживълчева, координатор на програмата за България, на госпожа Русица Георгиева, началник на РУО Русе, които ни подкрепяха през цялото време и ни мотивираха да преминат всички деца по обучението на програмата. Какво
представлява самото обучение? Среща с различни хора, медицински лица или някакви беседи? Самото обучение са беседи с класния ръководител, изцяло доброволни, по помагало на Бързи герои. Децата под формата на игра, с помощта на видеоклипове, много интересни анимирани видеа се запознават с симптомите на инсулта и съответно как трябва да реагират. Трябва ли според вас здравната тематика да бъде застъпена още повече в училищата? Абсолютно, категорично да. Не само в училищата, може би и в последните групи от детската градина. Смятам, че децата са достатъчно осъзнати като личности, за да могат да възприемат знанието за инсулт, въобще за болестите като цяло. Благодаря ви. С този добър пример от четвърти Ж клас в Средно училище Васил Левски завършваме от тук с пожелание за здраве и още така постигнати високи резултати. Към вас, колеги. Много благодаря, Пламенка. Е хубаво така